Значи, при мен победението в случай състезател от Япония Ота е излиза 55 градус и на финал е при мен. Явар Гарвия, Амелия, Сагир, Кулия, Азърбайджан. Думите ти бе това в Рутов Шапонинка. Мете думите ти бе ти бе това в Шапонинка. Сагир Кулия, Азърбайджан. Мисля на финал, да ти бе това в Шапонинка. Blue!
Okay.